В България можеш да вземеш кредит в евро, да гледаш цени в евро, да сравняваш заплати в евро, да резервираш почивки в евро и да си купиш телефон на изплащане в евро. Но не дай си Боже да ти върнат ресто в евро, защото тогава започва драмата. Влизаш в магазина, плащаш, касата светва, касиерката ти подава монети. И в този момент човекът срещу нея замръзва. Все едно му връчва древен артефакт. Гледа монетите, върти ги, прибира ги обратно на плута и казва, че това не го иска, че иска в левове, защото цял живот е плащал в левове и сега няма да го объркват. Все едно някой му е дал магия, а не пари. Държи еврото в ръката си и го гледа подозрително. Пита дали е истинско, къде пише колко струва и дали жълтите са по-скъпи от сребърните. Най-накрая казва, че ще си го пази, защото не се знае утре какво ще стане. Сякаш еврото може да избяга през нощта. Същия този човек поръчва от немски сайтове, гледа цени на коли в евро, брои заплати в евро и си плаща екскурзиите в евро. Но когато става дума за ресто в евро, внезапно става патриот и обявява валутна независимост. Започват сметките, вади телефона, отваря калкулатора. После отваря друг калкулатор, за да провери първия. Накрая губи повече пари и време, отколкото рестото струва. Казва, че преди било по-ясно, че преди всичко било просто, само че преди и хлябът не струваше толкова, и бензинът не започваше с двойка, но това някак си не му пречеше. Истината е, че човекът не отказва еврото. Той отказва промяната, защото ако приемеш ресто в евро, трябва да приемеш, че светът се движи напред, а това вече е прекалено. В България ние не казваме, че не разбираме, ние казваме, че не го приемаме. И най-смешното е, че след няколко месеца същите хора ще казват, как едно време не знаят как са се оправили с тия левове. Така че, ако ти върнат ресто в евро, не го гледай странно, това не е капан и не е конспирация, това е бъдещето, просто дошло без разрешение. А ако искаш още такива български абсурди, абонирай се за канала, защото тук не обменяме валута, тук обменяме реалност.